Аз съм Дари. Аз съм Босилика и днес започваме една нова поредичка мултиплеер на Майнкрафт. И това е. Мислим да снимаме доста често на нея. Почти всеки ден ще има по няколко клипа. И да, това е един въвеждащ епизод към този канал и ви препоръчваме канали да гледате Heaven Bull, но не на тази версия Майнкрафт. Съжалявам, имам малко проблем с говора, понеже не съм точно българин, но така. Ще играем доста често, както вече казах. И това е. Препоръчителни канали за гледане. Ethel Trip, играе Майнкрафт и Making History. Страхотни канали ви препоръчваме. И сега ще умра, защото се запалих. Защото съм ретард. Морковчета нямам. И така, да започваме с играта. Няма колко да станам 100% не гледате за пръв път човек. В момента чупа аз къщите, за да може да си направим по-хубаво село. Да, наши какво направих на PlayStation? Намерих едно село, пясъчно, супер огромно. О, и аз намерих пясъчно в един сървър, дето на хората им показах. Добре, и така. Намерих пясъчното село и го заградих цялото. И си имам безкрайен картоф, много яко. Айде ние така да си заградим нашето село, след като се Ама знаеш колко време изисква? Нищо, нямаме много време за зрителите. Да, по колко време са ти клипчетата? 5 минути доста. Ще питам, защото на тоя PGXP47 и на LG, защото има много канали, защото постоянно го бавам. Да. Аз сега ще ходя за малко канал. Какво на него? Такова, защото на него му даха само 15 минути клипчета, но мисля, че на вас ви стига 15 минутен клип. В коментарите можете да напишете и много ще ви помолим, ще ви благодарим, ако разпространявате канала ни на ваши приятели, за да имаме повече гледания, да ни позволят да качваме повече от 15 минути клип и това ще е много добре за нас, защото И ако някой в дружба едно, може да се видим и да ни попита как правим тези клипове, да ни разпитва. Не живеем в дружба едно, а ще дойдем до дружба едно. Да. Защото не сме чак такива ретарди, да си издадем жилищното място. Ние сме доста по-далече от дружба едно. Идваме стрейка. Да. Който е в дружба едно, може да ни пише коментар и така ще разберем дали да идваме. Да се видите с някой, който качва клипове. Аз трябва да се събера скипър много първо. После да ходя да копам. Да копам. Да, копам. Я като виж някаква храна вземи. Да. Хора, извиняйте, че сега много не ви обръщаме внимание, но малко се... Течение на времето ще стане. Да. Аз направо си гледам да копам. Айде, колко. Тя ще има такива малко по-билдове и аз ще започна да се направя канал. Ние преди искахме да снимаме, те бяха по-добре, само че нямахме програмка. И сега понеже тя се взе на цел, и така. На телефона тя май или е била скачена тази програма. Не, аз я свалих. Значи тя се е търсила и се е свалила. И за това в момента има. И аз мисля същата да ходим, когато не се занимава. На клипа ще пише там долу програмката, долу на екрана. И така. Ама, Дари, няма да говоря само аз. И аз се чакам ти да свършиш. Добре. Зрители, искам важно съобщение да направя.
може би ще правим стрим. Да. Може да играем в други сървъри. Да. Можем да се включим, после да изиграем един гънгейм, какво ще кажеш? Не, аре Hunger Games. Да, само че на тебе не ще ми се тръгва. Там Skywars ми Може да трябва. играем Skywars. Онзи нашия си сървър, де си горахме. Знаете ли какво си игра? Играем се Skywars. Или гънгейм. Найде сега след малко хора излизаме, само аз тук да ги коми да се Ще прибера. направим днес 4-5 епизодчета и ще ги качим и какво става. Ако ще гледате. В смисъл, не ако щете, препоръчително е да гледате заради нас. Така ще им помогнете да се развие в ютубърството и колкото повече сме се разпространили, толкова повече клипове ще има. Да. И обещаваме и казваме са днес ще има този клип, утре ще има този клип. И това. Ето го и малкото ми куче, бай. Бори! Не го играйте. Бари, не, бегай, Бари. Телефони и ние му даваме. Така че, сега го наказвам. И аз имам едно такова същото куче, но обаче е кафяво, изказва майки и то... Вече не е много кафево, ама... Да. И Бари не е много бял. Говоря, че там знаеш защо не е много кафяво. Има и малко розово цвет. Не го някой друг път, ще ви кажем не това. Всъщност няма да ви казвам, защото... О, прави ли се бъга с печката? Да, и аз видях вчера, като качвах тия двата клипа. Аз вчера... Бегай, бе! Така, ето имаме паржолка, готова. О, така, нищо нямам така. Бегай, бе, селянино! О, Бе, ти смачкат нивата, бе! би ми бе. Майка им, деда. Добре, аз отивам да копам. Аз разрушавам. Какви? Да, и... Направи ли си някакви инструменти? Да. Какви? Имам дървена кирка за сега. Дървена кирка. Да. Голям професионалист е. Много добра. Да знаете, тя играе много по-добре от мен. Да си знаете само. Нали сещате, че и базикам? Аз съм много добър. Хора, искам важно съобщение, пак Ето, посялка ми важни съобщения. Давай. да ви кажа, не знам дали точно си обещаваме нещата, които ще качваме. Да, днеска, какво да кажем, значи може и да го има, ама Няма да е точно пак днес. Няма да казваме точно за в бъдеще. Ама обаче, брат Босилика, аз обаче му обещавам като се стъмва, аз веднага спирам епизода. Добре, няма проблем. Защото аз правя епизоди. Да, знам. Аз може и ще започнем да снимаме и на Team Fortress 2. Или на... Gangster Vegas. Да, Counter Strike също ще има. Аз ще я сваля, защото я си я имам. И ще играем двамата заедно. И знам за компютъра. Можем и на GTI. Да. Като ще разучим как се снима на PlayStation и там ще снимаме. Няма проблеми. За вас всичко ще направим. От Ендермен. Сега ще го друсаме на хубаво. Само той един път, ако ме удари. Чао зрители, дано да ви хареса този клип.